Здравейте и добре дошли в новото ми видео. Това видео съм го планирала да ви говоря малко повече за сваляне на килограми, за кът, тъй като аз самата в момента се намирам втора седмица в кът. Или период на сваляне на килограми. Та ще ви взема с мен на един лек пазар, който правя по време на сваляне, какви продукти взимам, горе-долу как се храня, ще ви разкажа. И така че останете с мен, може да се абонирате за канала, ако ви интересува тематиката фитнес, хранене, лайфстайл. Може да харесате това видео, тъй като това ще ми помогне и ще разбера, че такъв тип съдържание действително ви интересува. И ще мога съответно да засиля видеото. Така че сега ще ви взема с мен да пазаруваме заедно. Вече хората може да ме намразват много. Да, има подсладители, ама няма калории, така че влиза. Първо ще поговоря за това как точно планирам храненията си, колко калории консумирам в момента и как са разпределени те. Сега, обичайно аз като стана сутрин не съм особено гладна, затова сутрин това, което правя с кафето е да изпия един протеинов шейк, в който има просто 30 грама протеин, изолат. Дори сега ще ви покажа какъв изолат пия в момента. Пия изолата на Biotech с вкус пистачо, който е супер хубав, между другото. Аз не го бях пила. Та една доза 30 грама протеин. Слагам си 100 грама замразени плодове. И това е. Разбира се, сутрин пия и по няколко чаши вода, тъй като кафето до голяма степен ме кара да се чувствам жадна. След което зависи вече дали ще се тренира или не. По принцип много зависи от храненията ми, зависят много от графика, как ми е разпределен, тъй като обичайно взимам тренировки сутрин, на обяд, вечер. Малко хаотично е, но това, което гледам да правя е след тази закуска протеиновия шейк да имам 3 хранения. Независимо дали тренирам или не, всеки ден приемам едно и също количество енергия. Съответно в момента съм в калориен дефицит и консумирам около 1300 калории. Като протеина ми задължително е 2 грама на телесно тегло и гледам мазнините ми да са около 0,8 грама на телесно тегло, тъй като те са доста важни за хормоните, особено за жените. И е хубаво да не се пада под това число. Останалото, разбира се, разпределям за въглехидрати, като гледам източниците ми да са главно от бавни въглехидрати, но за тези неща ще поговорим след малко. Гледам във всяко хранене задължително да имам протеин, въглехидрат и мазнини. Съответно едно балансирано хранене, което да ме държи сита и да не изпадам в състояния, в които да не мога да спра да мисля за храна, да ми става лошо и така нататък. Тъй като съм доста активен човек и постоянно върша нещо, или тренирам с хората, или аз тренирам. Трябва да имам съответно енергия за деня. Преди тренировка задължително си имам вид бавен въглехидрат, по принцип амилоризов грис или фини овесени ядки, с доза протеин отново
И за да забавим усвояването, добавяме някаква полезна мазнина под формата на някакво ядково масло. Останалите ми две хранения, разбира се, те са си някакво чисто месо, около 200 грама си хапвам на хранене. Чисто месо, отново вид бавен въглехидрат, като в случая на мен любими са ми ориз, картофи, сладък картоф и паста, някакви макарони, може да са пълнозърнести и може да включите също така и пълнозърнест хляб от време на време, когато нямате време да си приготвяте храненията. Това няма да ви попречи на отслабването и това го подчертавам, защото много хора си мислят, че ако консумират хляб или въглехидрати, те няма да могат да отслабнат. Това далеч не е така. Това, от което зависи дали ще отслабвате или не, е съответно енергоприема ви. Ако ядете половин хляб, естествено, че няма да отслабвате, но когато нещата са премерени, количеството е ясно, абсолютно няма от какво да се притеснявате. В допълнение, днес ми е тренировъчен ден, но няма да имам време. Съответно, ще трябва сега да приготвим храненето ми за след тренировка. Така, какво ще консумирам? Добре. Сега, по принцип, не всеки разполага с такъв тип уреди, но честно казано, аз откакто открих това да работя с Air Fryer Multi-Cooker, просто не ги заменям за нищо, тъй като ми спестяват доста време. Така че, ако изпитвате затруднения, нямате време за да си приготвяте храната, тези уреди биха ви улеснили до голяма степен. Пък и вече са доста нашумели, аз доколкото говоря с най-различни хора, включително моите клиенти, доста от тях вече ги използват. Сега, за това хранене, което предстои, какво имаме? Имаме чист протеин, който сме си купили от Lidl. Имаме пилешко филе, около 200 грама, както казах. Имаме бавен въглехидрат, тук съм си изтеглила задължително, 40 грама ориз. И понеже масовото пиле с ориз не ви липисва, може да си разнообразявате ориза и пилето по всякакъв начин, така че да не ви омръзват. Може да ползвате най-различни подправки, така че да придадете малко по-различен вкус. И също така да използвате някакви зеленчуци, за да не ви омръзва, за да не е едно и също. В случая аз от Lidl и Kaufland си взимам един италиански микс, който е супер, придава много добър вкус и не е калоричен, може да се вмести идеално, така че ще си сложа и от него. Добре, първото нещо, което правя, нарязвам си пилешкото месо, добавям си го в мултикукъра, така, след което си добавям и зеленчуците. На грама зеленчуци, около 60 калории, което е перфектно. И накрая добавяме... Къде ми остана? И накрая добавяме ориза. Общо взето мултикукъра си готви вместо вас. Така, 40 грама ориз, 100 грама зеленчуци и дори станаха 150 грама пилешко месо. Така. Подправки си слагаме по избор. Сега в случая тези зеленчуци са вкусени, тъй че няма нужда от някакви грандиозни подправки. Слагам си сол, черен пипер, съвсем мъничко къри. И това ще е. Остана да сложим вода 1:3 за оризчето. То пиленцето и то ще се пусне със сигурност, плюс това зеленчуците. Дори да не е точно 1:3 не е проблем. Разбъркваме хубаво. И пускаме да се готви за 12 минути. Добре. Това е. Готови сме.
Мултикукъра ще свърши всичко останало вместо нас. Сега държа да подчертая, че въпреки нискокалорични, зеленчуците също задължително ми отиват в хранителния дневник, който си водя за приетите калории всеки ден. Аз ползвам MyFitnessPal, вече има много такива други приложения, които може да използвате и вие, като хронометър, приложението българското с ябълката и всякакви такива варианти. Мил-препването тази седмица имам малко повече време, съответно не съм си приготвила храненията така предварително за няколко дни. Тъй като графика ми е доста гъвкав, имам възможност да си приготвям храната непосредствено преди да я консумирам няколко часа. Но ако вие нямате това време, работите по цял ден от 9 до 5, това, което ви съветвам, наистина, ако искате да отслабнете, ако искате да постигнете резултати действително, това няма как да стане с постоянно безразборно хранене навън, в обедната почивка с колегите, на някакви места за бързо хранене, дори готвено. Това казваме на моите клиенти. Опитайте се да си приготвите нещо от вечерта, да си го вземете, защото макар и готвено, да, то може да е вкусно, може да е здравословно на пръв поглед, примерно месо с картофи или задушени зеленчуци. Но тези неща обичайно, за да са толкова вкусни, съдържат доста добавени мазнини, които вие не виждате, но те са там и ви добавят така сериозно количество калории. И като теглим чертата на края на деня или на края на седмицата, ние не сме в дефицит, съответно няма как да отслабнем, дори да ходим на фитнес, дори да ходим да тренираме. Просто по този начин ние не сме наясно какво количество енергия консумираме всеки ден. От друга страна, още една точка, която тук искам да добавя е дори да си водите хранителен дневник в приложението и напишете нещо, което ядете, примерно в това бързо хранене, месо с картофи или някаква манджа, боб, супа, нещо. Това нещо, тази рецепта няма да съответства на това, което е въведено в MyFitnessPal от друг потребител. Съответно, винаги трябва да си проверяваме етикетите или да си изготвяме сами рецептите, когато правим някакво хранене. Трябва всичко да си добавяме ръчно, за да няма после грешки, за да няма после изненади и да се окаже, че накрая, като се кача на кантара, нищо не се е променило. Сега, разбира се, едно допълнение, което искам да направя относно пазаруването, което е важно, може би сте го чували, но все пак искам да го подчертая, това е винаги да имате ясен план какво трябва да взема. Тоест, списък, секция протеини, секция въглехидрати, секция мазнини и нищо излишно. Съответно, за да няма нищо излишно, хубаво е човек преди да пазарува да се е нахранил. Защото ако сте гладни, момента в който влезете в магазина, просто ще забравите тотално за целта си. Тя просто така ще отиде някъде, ще забравите услужливо и ще вземете много неща, от които всъщност нямате нужда. Да направете си един първоначален план какво ще купя. От протеините, пилешко филе. Примерно може и пилешки бут, стига да е обезкостен, да е без кожа. Възможно най-чести източници на протеин. За да са възможно и по-малко калории, да имат повече протеин за сметка на мазнините. Какви въглехидрати ще купя? Хубаво е вафли, такива неща естествено да не се консумират. Това мисля, че дори е излишно да го казвам. Стремим се към максимално чиста непреработена храна. Задължително трябва да има секция фибри, която да се запълни с зеленчуци, плодове, много зеленолистни. Има вече готови салати, ако на човек не му се занимава да реже и да правите първа вечер след работа. Та има пакетирани салати, които са готови, само човек трябва да ги измие, да ги вкуси и край.
Това е добър избор за фибрите, тъй като те подпомагат до голяма степен това да се чувстваме сити за по-дълго време, имат ниска калорийна стойност, съответно човек трудно би могъл да преяде с тях. И нали, това да се отрази негативно в последствие. Секция въглехидрати отново, бавни въглехидрати, неща, които засищат картофи на първо място, тъй като картофа има най-голям индекс на засищане сред въглехидратите и това нещо го подчертавам. Картофино пюре, печени картофи, варени картофи на салата, всякакви такива човек може да си измисли неща да си приготвя разнообразно, така че съответните продукти да не му писват. Както казах, ориза, различни подправки, различен вид ориз, вместо ориз, оризовки, ако човек няма време. Нали, въпросът е тук да се изградят максимално устойчиви системи, така че да работят за вас за периода, който искате. Задавате си цел и тя трябва да се следва. Съответно, ако нямате време всеки ден, изморени сте, чувствате, че не ви се готви, изберете си 2 дена в седмицата, направете си дни заготовки, подгответе си нещата, така че нали, да се придържате максимално много към плана си. Така че да нямате опция да кръшкате. Това е, не си давайте опция да кръшкате. Това ми е, може би, съвет номер 1. Тъй като ще ви не е лесно, но никой не му е лесно, дори на мен след толкова време не мога да кажа, че ми е лесно, тъй като нали, хора сме, от време на време имаме някакви по-различни нужди, хапвани се нещо по-различно, но това е положението. Като си задал сериозно една цел, не трябва да се самосаботираш. Ами трябва да си я следваш. Съответно, като ти се яде чипс, у вас не трябва да има чипс. Или като ти се яде нещо сладко, у вас не трябва да има сладко. Може да има някакви плодове, с които отново не трябва да се прекалява, но нещата се случват. Вече има толкова алтернативи, така че човек абсолютно стига да иска, може да се справи. Така, както не е лесно за някои хора да качват килограми, така за други не е лесно да свалят килограми. Вече може да чуете всякакви неща в интернет относно сваляне, че годините са проблем, човек като стане на едни години, метаболизма се забавя, почва да става по-трудно. Това са такива едни неща, които работят в мозъците на хората и им дават така едно голямо оправдание, за което да се хванат. И когато на мен някой ми го каже това нещо, аз тотално се опитвам да му го избия от главата. Понеже съм го чувала от много хора, с които работя, но той метаболизма след 40 се забавя, то на мен за това ми е много трудно. Ами всъщност не можем да говорим първоначално за това, тъй като човек дори много често не е наясно със своя метаболизъм. Те не са взели мерки да свалят килограми, всяка вечер се пиват по 1-2 чаши вино, снакват с по 100 грама ядки и после казваме метаболизма ми е бавен. Не е така. Не е бавен метаболизма, просто услужливо забравяш, че не се движиш по план. Услужливо забравяш за нещата, които консумираш. Нека не обвиняваме годините, метаболизма, начина на живота и всякакви други неща, а просто като искаме нещо, да създадем условия да го направим. Да го направим просто. Моето 30-дневно предизвикателство набирам още няколко човека, така че който има интерес, оставям линк за записване долу в описанието. Така че може да се свържете с мен и да се запишете по желание. За хора, които имат проблем с свалянето, трениращи са или пък не. Също така предлагам безплатна консултация. Можете, отново ще оставя линк долу, да се запишете за моята безплатна консултация, където ще обсъдим нещата, които разбира се оставам отворена и ще видим заедно как мога аз да ви съдействам. Теми, които искате да разисквам в следващи видеа, така че спокойно може да ми напишете долу в коментарите.
какви теми биха били интересни за вас, върху които да се фокусирам. Дали ще е тренировки, хранене, нещо специфично. Така че, може да ми пишете отдолу в коментарите. Аз ви благодаря за вниманието. Това беше от мен за днес. Пожелавам ви хубав ден, тренирайте, хранете се чисто и се забавлявайте. Чао!